А очакването от днешния протест е вътре в Народното събрание да бъде направена една малка стъпка, незначителна, но все пак стъпка в правилна посока. Но от тук нататък нещата трябва да продължат, защото това може да бъде само началото. Те днеска може би ще отговорят на това да дадат глътка въздух на Мини Марица изтока, да дадат глътка на целия български народ с отлагането на либерализацията на енергийния пазар. Това не решава проблемите. Тоест разговорите трябва да почнат от тук нататък. Дали ще почнат, не съм кой знае какво мис. В смисъл, нещо си говори, ама какво ще излезе от това е съвсем друг въпрос. Защото и през октомври си говорихме нали миналата година, и заради факт, което си говорихме, сега пак сме тук. Няма напредък. Не, просто няма напредък, защото това не се случва. Тоест, оказа се, че тогава, когато аз не подписах онова споразумение, се оказах напълно прав. Ние няма да си тръгнем и няма да позволим никой да излезне, докато не гласуват нашите искания и не вземат решение в интерес на работещите в мините и тецовете.